По-големи крака с high bar или low bar клек. Квадрицепсите са основните двигатели и при двата вида клек. Функцията им е да разгъват колената, което означава, че колкото повече се сгънат, толкова повече работа ще трябва да извършат предните бедра, за да ги разгънат. При еднаква механика на клякане, т.е. пречупване на тазобедрената и коляната става едновременно, позицията на лоста определя ъгълът на торса. Low bar клекът води до по-приведен торс, което означава по-малка дълбочина, по-малка флексия в коленете и съответно повече работа за задната верига. Той позволява по-голям товар, който от една страна компенсира за по-малкото работа, но пък и носи доста по-голяма умора, което означава, че няма да можете да правите повече обем. Точно затова и по-оптималният вариант е high bar клекът, който позволява максимално изправен торс, максимална дълбочина, съответно максимална флексия в колената и работа за квадрицепсите.